Ново включване, драги приятели. Бръснати тъшаци и тях ще им ги навра в устите, да знаем. Цървулко, цървулко! Има да гониш, никога не мога да стигнеш, брато. Това мога да ти кажа само. Да го питаме сега Тос Льохман от Канада, сега като са блокирани границите. Как ще минава да изкарва парички? Той ще закъса кредита. Банката ще вземе да звъни, сега се е бало майката, братче. Как се оправяме с тези кредити да ева майка му да ева? Ей! Ай, затвориха границите, сега няма минаване, братче. Ами ще кара вътрешно там, някъде, ако има за доставяне, нещо патки, гъски, това там. Нещо патки, кокошки, ако има един камион закачи кокошки да возиш да таева, Льохмана да таева. Вълна, да. От Костенурка вълна да настрижеш да возиш, да таева, Льохмана да таева. Заболяло ги, накълнал съм ги там, оня там, дето последствие му пожелах добро, първо съм го накълнал, ами той първо си е заслужил да бъде накълнат. И там другите, дето правите видеа, приятелите на сина му и така нататък, няма изпадам в подробности. Също си получите заслуженото, бъдете сигурни. 11 човека сте общо, знам във всичките колко сте. Айде още малко и психолог има в Белгия, който живее. Айде още малко да ви пусна. Да знаете, че възнам кои сте. Кой възнае у вас с каква свинщина е там, където правите тия работи? Свинщината гаранция е на Макс. И се опитвате да го припишете на мен. Аз се къпа всеки ден, бе, тапанари смотани. Вие сте такива буклуци, долни. Ще си въхранах и ще ми пука. Левчето съм си търсил ресто. Левчето си го търся, защото съм заработил за него, не съм го откраднал. Па вие сте едни льохмани, това е положението. Едни нещастници, дето нямат личен собствен живот. На големите сиви рак да фанете, мама ви да еба долу, на жените ви и те да фанат рак, и децата ви да фанат рак. Рак! Ама моето фаща, ти сега ще видиш. Аз съм го произнесъл с думи и съм изпратил мисълта, където трябва, и в Иерусалим на бележка ще им го тура. Обещавам, в Иерусалим шида на стената на бележка ще им го тура. Да видиш какво бива. Тоня ми вика коронавирус да ги хванял. Не е короната, то е хрема вече, не е корона. Рак да ги хване. Всичките до 9-то коляно, децата най-напреде. Децата им да умират от рак, да ги гледат как мрат от рак. Това е. Първо и след това те да умрат. Децата им, жените им, всичко до 9-то коляно ще умре от рак. Това е положението. Майките им рак да ги хване. Децата им рак да ги хване. Да им напомня пак така, батя Васко да ги прокълне като хората. Както на бат Динко му се случиха, каквото неща му се случиха, всеки цяла България видя. 3 пъти са му палили базата и накрая екран му падна отгоре. И така, хора, продължавайки този видеопъзел, как сме го почнали, най-новото, удариха канала с 4000 видеа горе-долу. Всички тия пътувания от Америка, това, всичко замина, братче. Сега тук един човек работи по връщането на канала, ако е възможно да се направи нещо, не знам. Дал съм му пароли там, какво трябва да се занимават. Но идеята е следната. Идват много лоши времена. Всячески се опитват да ни накарат да замълчиме тия, които просто сме такива и си казваме каквото мислим.
без въобще да се притесняваме, без въобще да се съобразяваме, защото истината е над всичко. Това е положението. Аз съм като котките. По гръб не падам. Така че продължаваме си нашето шоу, нашите видеопъзели и така нататък. Даже аз като се замисля, сега ще завърша това е нещо. Ще отида да взема майстора. Днеска четвъртък пазара, ще им на пазара малко. Всъщност имам богат на преживявания ден, така да се каже. Ако другите са решили, че ще мълчат и ще бъдат роби, овце и там каквито искат да направят маймуни, аз това няма да стане от мен, това е положението. Аз ще говоря до последното ми издихание. Ще говоря какво мисля. Виждате, цензурата е огромна. Това е положението. Не дават да говориш, не дават да мислиш. Дори да мислиш грешно, трябва да мислиш. Няма значение. Не винаги ще си прав. Мене, аз това, което съм го заснел, аз съм го видял и ще продължа да го виждам. Ще обикарам докато съм жив. Това е ясна работата. Ощетиха вас, тия хора, които така се радвахте на тия пътешествия и на всички тия работи, които всъщност заснемам по моите житейски пътища, така да се каже. Вас ощетиха, това е. Не мен. Мене, гледайте ма, какво ме на мене. Фейсбук акаунта още 8 дена и то е заключен. Абе работят, но яко. Деца вика, не спът. Но вероятно аз нямам никакво друго обяснение, освен това, че някой плаща за дипфейкове, не знам какви работи, доклади, моклади, хакерски работи, не знам какво е това, майната им в вековата, както и да е. Няма значение. Такива работи, хора. Ние си продължаваме нашето си. Аз друг човек няма да стана. Аз съм това, което съм. Погледна тук мрежите, защото бате Васко има многобройни мрежи. Това, че се изтегли някакъв си YouTube канал, въобще нищо не променя ситуацията. Пак да се повториме това, ако го бяха направили преди 3 години, може би наистина щяха да ми навредят, защото не бях толкова популярен и известен, обаче в момента бате Васко е известен, участва във всеки по-интересен видеоклип. Ето, Цеци Лудата глава ще снима ново видео скоро. Батя Васко пак е на линия, дом излезна вече. Сега ще споделя линка долу в коментарите на Бисер Кинг и страхотни кадри са ми ударили там. Коментара ми ще следния, че аз съм публикувал това интервю там за това предаване от Нова, където трябваше да се излъчва това. Обаче истината, че не заради това са ударили канала. И
аз го публикувах в неделя и те ми се обадиха и казаха за другата неделя, че било. Сменили са го. Те са го преместили. Аз каква вина имам, че те са го преместили, като са казали, аз съм бил точен. Казали са в неделя, до неделя не слага това интервю, дето го записа. Добре, не съм го слагал, сложих го в неделя, обаче те го преместили, понеже имало нещо по-важно в телевизията и казали, следващата неделя това интервю ще се излъчва, махне го и аз го скрих. Нали? Не съм направил нищо нередно. Тук този коментар в едната мрежа, където изтъква това за причина, че са ми ударили канала, въобще няма абсолютно нищо общо с това. Абсолютно нищо общо там. Някаква жена с интересно име. Маринела Вандербрук. Холандка ли си? Каква си? Не знам. Както и да е. Без значение. Бате Васко е като котките от 8-я етаж, да го пуснете, на крака пада. Това е положението. Америка не е за лузари. Там само истински хора, които умеят да се справят, това, че някакъв канал са изтрили. Всичко на тази планета в този свят е временно, хора. Без значение какво, YouTube канал, къща, кола, you name it. Живота ми, вашия живот, моя живот. Всичко тук е временно. Какво мислите вие, че ще векувате тук? Това е този YouTube канал, някой вика, добре бе, ами сега как ще гледаме от Америка? Те е хубаво, като ида да седна да снимам пак в камиона, в седалката. Сега имаме даже много по-добра снимачна техника, записи, имат стабилизация. Телефони са, вярно, телефони са, има стабилизация. Това е положението. До сега телефоните нямаха стабилизатор. Въртиш наляво надясно, плавно извърта, така. Нема ядове. Така че това, че аз съм публикувал това интервю и то в уречения ден, неделя, няма абсолютно нищо общо с това, че са ми ударили канала. Те там не търсят, унес, роват, копат, докладват, не знам какво правят. Няма никакъв смисъл. Това да го бяха направили преди 3 години, наистина можеше да ми навредят, защото да ми свалят популяритета, рейтинга, нещо, няма такова нещо. Тук ги ударихме чеченци, меченци и какво ли ни беше. Много успешни попадения. Сега тая вечер излиза моето видео с нас коментата, излиза по същото. Всичко излиза. Професионални клипове вече. Тия до сега тия лайфове там, дето бяха набъкани 4000 видеа, тук нататък ще видите, ще имаме професионални изпълнения вече. Стига с тия аматьорски изпълнения, нали? То пак ще пускаме в TikTok, микток, това да се лигаем това, но основно ще наблягам на нещо малко по-високо ниво, да се дигне нивото малко, стига с тия ефтини изпълнения, дето се вика, нали се сещате? Айде това от мене. Хубава вечер на всички, обичам ви, следвайте Далавера Нюс и Чалга Парти Интернешнъл.